Здравейте, вие сте с поредния епизод 5 на приключенията на Ваньо. Аз съм Иван Митрев и днес ще снимаме Light Trails. В момента се намираме на автомагистрала Люлин, някъде отгоре. Мястото е тайно, трябва да го намерите сами на картата, по визуалните ориентири, които ще видите в клипа. Мястото е супер яко, малко трябва да се ходи по магистралата. Виждате този S зад мен, ще оставят светлините на колите по този S. Идеята на кадъра ми е да направя 3 кадъра, един сега малко по-светло и после 2-3 кадъра само за светлините на колите, които да смеся и да направя перфектно. Мисля, че днес ще имаме много добра снимка. Това е повторение на влог номер 3, който се опитахме да направим, но ни заваля. Нямахме достатъчно кадри да ви пуснем, затова днес решихме да го повторим. Днес пак ще записваме на iPhone, защото пак тук е много шумно, все още не сме инвестирали в микрофон, което се надявам да стане изключително скоро. Спонсорирайте! Не, бавам се, не спонсорирайте. Всичко се прави от любителска гледна точка, затова ще се прави с любителски микрофони, но ще си вземем микрофон, тогава ще е по-добро аудиото. Тръгваме. Бързаме. Нямаме както винаги. Така е виновен толкова. Смитака е днеска големи приключения пак. Отиваме да повторим видеоклипа от магистралата, който не успяхме да снимем, защото валеше. Сигурно ще направим нещо яко днеска. Много големи приключения, тръгнахме много късно. Работа отих да вземем така, днес е работен ден, да ги правим както обичайните сълтена неделя. Общо филмче днеска, сега сме в момента на Люлин и караме към магистрала Люлин и към тайното място, което не мога да ви кажа. Може би трябва да намерите на картата, след като гледате клипа. Борим се с времето, тъй като залезе след около 40 минути. Ние трябва да сме там малко преди залез, имаме и хорене по магистралата. Общо взето... Motherfucker е положението. Днес ни изядаха комарите. В момента тук е много студено, сме така предвидливо, не си взехме нищо да се облечем, защото бяхме след работа и съвсем забравихме, че трябва да ходим някъде. Сега почвам първия кадър. За този кадър пак какво ви трябва? Апарат, статив, обектив и дистанционно, което ще изкарам след малко. Ще снимаме, аз лично мисля да снимам на Blenda 10. Сега ще направя един кадър отзад, ще ви кажа точните настройки на него, само да си взема дистанционното. Правим първия кадър. В момента е на експонация на 0 съм го направил. След малко ще пусна бракетинг. Искам само да направя един кадър за експеримент. ISO 50. Блендата е 10. Скоростта е 1/3 от секундата. Мисля, че имаме доста добър кадър. И сега вече ще почнем да се занимаваме с бракетинга. Като вече за целта ще изключа дисплея. Така, ще направим бракетинг кадър. Един по-тъмен, един по-светъл, един със средна експонация. Ще направим сега. Вижда се хубаво приятно розово в небето. Да видим дали го виждаме тук или трябва да намалим още малко кадъра. Тук ще направим един малко по-тъмен кадър, понеже реално ето правим. Ето. Даже колите леко взеха се размазват. Ето изкарахме хубавото приятно розово небе. Имаме един тъмен кадър за розовото небе. Имаме един тъмен кадър, защото небето и пътя са достатъчно затъмнени. Ще направя последен бракетинг, където мисля, че е перфектният кадър, който ще е още по-тъмен като цяло. Понеже все пак ще смесваме светлината от колите с дневния кадър и не е хубаво дневния кадър да е много светъл, защото няма да изглежда естествено. Ето, пускаме то на експонация -1, -2 и -3. Ето, тук виждам, вече имаме перфектни кадри. Сега ще пуснем пак експонация -1, -2, -3, имам перфектни кадри и гадните комари ме изядаха. Много е гадно тук, задължително връх на дреха. Ето, чак даже един комар ми се е такова отпреде човек, може да повярваш.
Ето имаме един много хубав кадър, който ще е само за небето, един за магистралата и ще смесим няколко само с светлини. Аре, пак правя последна снимка и ще изчакаме да се стъмни, за да ви обясня как се снима вечерния кадър. Скъпо хоби съм си избрал. Хората събират марки, хващат пеперузи, играят чак. Аз фотография, почукарите и на всичкото отгоре давам с моите пари за нещо, дето не знам какво правя с него. Аз съм си аз. Няма бам се, снимайте е много яко. Задължително трябва да снимате колкото се може повече, да се върте на всякакви места. Това е много важно нещо. Който каквото и да ви кажа, фотографията е нещо много добро. Без нея света нямаше да е същия. Какъв купон! Оп, я видим какво сме направили. Аз какво съм спрял да записвам? Това стана много хубаво. Сега почваме с хубавите нощни кадри, защото мисля, че са стъмни достатъчно. Идват 3 камиона, има идеално, от другата страна идват много коли. Мисля, че това ще е кадъра, който ще евентуално ще смесим, ако не, това ще е цялостния кадър. Имаме перфектния кадър, мисля, че дами и господа. We have the winner shot. Благодаря ви, че бяхте с приключенията на Ваньо. Последвайте ни навсякъде в Instagram, 500 пиксела, Facebook. Също така вижте работите на Митака задължително. Stuff Production също ще има в Instagram, Facebook, долу в описанията ще оставя всички линкове. Надявам се този епизод да ви е харесал. Компенсираме за миналия, понеже той беше малко тъпичек. Очаквайте следващата седмица другото видео. Уроци по фотография в момента имам много добра идея. Ще се опитам за този кадър да ви покажа как съм го направил на Photoshop. Обичам ви. Палеца. Ако ви харесва, subscribe. Опитайте се да не се изгубите в гората или да не ви изде мечка.